Ще използваме всички възможни средства, които са позволени от закона. Припомнихте моето обещание за това да се повдигне въпроса пред европейските институции. Абсолютно всички европейски институции са информирани за това, което става в България. Вчера на заседанието на координаторите на групата по вътрешна сигурност и права на човека, така известната комисия ЛИБЕ, единствено координатора, който представлява Европейската народна партия, е бил против този въпрос да бъде разискван в комисията. Но тъй като те са останали малцинство, прехвърлено е решението да се гласува от състава на цялата комисия, нейното следващо заседание на 7 май. Няма да оставим този въпрос и този проблем без последствия. Трябва да разберат всичките ни европейски партньори кой и как е управлявал в България 4 години. Оттам нататъка призоваваме още веднъж, ако действително са мъже, така както каза Цветанов преди няколко месеца, нека да си стеглят от изборите. Нека да си свалят и да поискат свалянето на собствения им имунитет, за да може наистина прокуратурата да си свърши работата. Прекалено много станаха напоследък хората, които очевидно се нуждаят от статута на защитени свидетели. Много добре знаете моето отношение на моите колеги към бившия земеделски министър, но може би той също ще има нужда от такъв статут през следващите дни. Аз очаквам отговори на тези въпроси, които зададе пред вас Курумбашев. Аз очаквам, че и други хора ще се престрашат. И други хора ще излязат от сковаващия ги страх, че са подслушвани, наблюдавани, че ще се случи нещо на тях и на семействата им. Това очаквам пред следващите дни да стане. Очевидно, след като излезна информацията и след като главният прокурор направи изявление по проверката, вие видяхте, че Бойко Борисов каза ясно, че Цветан Цветанов не е правил такива неща. Ние искаме и днес да попитаме Бойко Борисов дали стои зад думите си. Защото ако той стои зад думите, че Цветан Цветанов няма нищо общо с подслушванията, очевидно той е зависим от него. Според мен, може би днес, до края на деня или утре, Борисов ще се реши на един радикален ход и ще направи опит за спасителна акция за себе си, отстранявайки до вчерашния си вицепремиер. Петното върху костюма на ГЕРБ вече не може да бъде почистен. Трябва да бъде сменен целият костюм. И тъй като очевидно нито Борисов, нито Цветанов, нито ГЕРБ имат волята и доблестта да почистят този костюм, аз искам да се обърна към българските граждани. Нека да сменим и костюма, и носителя на този костюм. Защото петното вече не е върху ГЕРБ. Петното е върху българската държава. Президентът няма право да мълчи. И той, и бившите министри от правителството на ГЕРБ трябва да кажат ясно и да поемат своята гражданска отговорност. Защото е застрашена демокрацията, застрашен е имиджа на България. Бойко Борисов да не бяга от отговорност. Цветанов е изпълнителя на поръчителя Борисов. Така че цялата отговорност е върху Бойко Борисов и затова настояваме двамата заедно да я понесат, като излязат и от кампанията, и от политиката. Храни надеждата и всички се надяваме, че България не е ГЕРБ. Че в България хората мислят, че в България хората си дават сметка за това, което се случва и че целият този цирк, който е опасен и за демокрацията, и за обществото, и за всеки един българин, най-накрая ще приключи. Вижда му се края и последните развития го показва, така че разчитаме на така ясното и трезво мислене на българите. Иначе казано, ние двамата в неделя, но сега като излезат от кметството, направо да излизат от политиката и да си подават оставките, да не се опитват отново да хитруват, защото няма да мине поредният номер за това как един е доброто чинге, лошото чинге и така нататък. Двамата в комплект излизат от кметството в неделя, но и право в банки и на определение, където има мястото.